скъпи приятели, разбирам, че едно от най-сигурните неща, за които можем да се хвалим в този свят. Това са не думите на човек, не обещанията на човек, а Божиите обещания. Думите на Исус са едно от нещата, на които можем да градим с сигурност. Едно от най-големите благословения, които можем да изпълним като християни, е да виждаме как думите на Исус се изпълняват в нашия живот и в живота на тези, за които се молим. Амин. И така, как ние можем да бъдем благословени като християни? Какво означава да бъдеш истински християнин? Спомням се за едно обещание на Исус. Исус казва, ако вие пребъдвате в мен и моите думи пребъдват във вас, искайте каквото и да то и ще ви бъде. Йоан 15 глава 7 стих. Но малко по-рано той казва, аз съм лозата, вие сте пръчките. Отделени, както лозата не може да даде плод от само себе си, така и вие, отделени от мене, не може да сторите нищо. Той ни казва, този, който пребъдва в мене, той дава много плод. И една от най-големите пригодени, които имаме като християни, скъпи приятели, като деца на Бога, е да отдадем слава на този, който ни е създал. Ние сме създадени за това. Казваме ни в Исаия 43 глава 7 стих. Бог ни е създал за славата си. Как ние можем да го прославим? Вчера разбрахме, като отразяваме, като разкриваме характера на Бога. Характера на Исус. Едно от нещата, които ние трябва да вземем в предвид, когато имаме нашата връзка с Бога, е състоянието на нашето сърце. Какво е необходимо, когато започваме да ходим с Бога? Какво трябва да бъде състоянието на нашето сърце? Предадим. С какъв дух трябва да бъде? Смирение. Смирение. Докато сърцето е предадено безрезервно на Бога, човекът не може да пребъде от истинската лоза. Не може да разцъфтява на лозата. Ако не пребъдва в истинската лоза, не може да даде плод. Не може да даде пълноценен плод. Чета в момента от писанието на Елена Вайт. Писмо 31А от 1894 година. Бог няма да направи и най-малкият компромис с греха. Ако Той би направил това, Христос не се нуждаеше да дойде тук в този свят, да страда и да умре. Няма обръщане, което да е истинско, което да ни променя характера и начинът, по който ние приемаме истината. Истината работи чрез любов и изчиства душата. И така, няма истинско обръщане без безрезервно. Без безрезервно предаване на сърцето на Бога. И без приемане на истината. Вършиш истината с любов. Скъпи приятели, за да достигнем до това състояние, какво ни е необходимо? Можем ли от само себе си да произведем добри плодове?
Писмо 43 от 1895 година. Христос единствен може да ни помогне и да ни даде победата. Христос трябва да бъде всичко във всичко за нас. Той трябва да пребъдва, да обитава в сърцето. Неговият живот трябва да циркулира. Така както кръвта циркулира през вените. Неговият дух трябва да бъде оживотворяващата сила, която ще помогне нашето влияние да бъде като това на Христос и свято. И така, какво е необходимо, скъпи приятели? Какво Бог очаква от нас? Неговият дух да циркулира в нас. Какво ще се случи, ако сърцето спре? Кое е първото нещо, което ще се случи? Мозъчна смърт. Спира кръвта да циркулира. Къде се намира живота? Кръвта. Кръвта. Няма циркулиране на кръвта, няма живот. Нямаме Святия Дух, който да циркулира в нас, в нашите души. Нямаме духовен живот. И така, съюзът с Христос, чрез жива вяра, е продължителен. Всеки друг съюз трябва да умре, да престане. Христос първо избра нас и плати вечна цена за нашето изкупление. И истинският вярващ избира Христос като първо, последно и най-добро във всичко. Каква е характеристиката на истинския християнин? Той избира Христос като първи, последен и най-добър в колко неща? Всичко. Колко всичко е всичко? Без изключение. Но този съюз с Христос ще ни струва нещо. Той представлява връзка на пълно безрезервно доверие, в което трябва да влезе едно гордо същество. Всички, които влизат в тази връзка с Христос, трябва да чувстват освещаващото влияние или изчистващото влияние на Христовата кръв. Те трябва да имат промяна на сърцето. Те трябва да предадат собствената си воля на волята на Бога. И ще има борба, както вътрешна, така и външна, чрез вътрешни и външни обстоятелства. Но трябва да бъде извършена такава болезнена работа на откъсване, така както и на прилепяване. От какво трябва да се откъснем? От какво трябва да се отделим? Продължаваме да четем. Гордост, егоизъм, суета, светското. Грехът във всичките му форми трябва да бъде победен. Ако ние бихме влезли в съюз с Христос. И тук е ключът, скъпи приятели. Защо днес толкова много хора считат, че е толкова трудно да бъдеш истински християни? Знаете ли защо? И така и Казвам ви. Слушайте внимателно. Готови ли сте? Причината, поради която много християни в техния християнски живот се чувстват толкова омъчнени, им е толкова трудно, е защото те са толкова променливи.
Те се опитват да се хванат за Христос, да се свържат с Христос, когато не са се откъснали от техните поддържани идоли. Какви могат да бъдете? Греха във всичкото има форми. Гордост, егоизъм, суета, светското, щеславието на живота, входа на плътта, желанието на очите. Греха във всичката му форма. Нека, скъпи приятели, да се замислим в този момент, тихичко в нашите сърца. Бог знае какво е в нашите сърца. А сърцето е измамило повече от всичко и страшно болно. Кой може да го познае? Бог казва в Еремия 17:10, аз Бог познавам сърцето. Единствената ни надежда, като вярващи хора, да се благодарим на кого? На нас ли? На Исус. На Исус. И на това, което Той обещал. Той казва, пребъдвайте в мене и аз във вас. Ако вие пребъдвате в мене и моите думи пребъдват във вас, тогава искайте каквото и да било и ще ви се даде. Дай ни също обещание в Първо Йоаново послание, че ако ние поискаме нещо, което е според Неговата воля, то Той ни слуша. Той ни слуша. Ще ни даде ли Бог, когато нашата воля се уеднакви с Неговата воля? Когато се предадем напълно на Христос, Той притежава сърцето, Той обитава в сърцето. Нашите естествени желания, скъпи приятели, нашите отнежи на нашето сърце, ще бъдат в синхрон с Неговите и Той ще има ли желание да ни благослови да ни го даде? Копнем ни да прославим Исус. Копнем ни да живеем за Него. Копнем ни да се откъснем от всичко в този свят, който ни откъсва от Него. Желаем да живеем живот, който е възвишен свят и такъв, какъвто Той бил добър. Казано се, чухме, че единствено Христос може да ни даде победата. И Той, Христос, трябва да бъде всичко във всичко за нас. Христос, всичко във всичко ли за мен? Във всичко, което мисля, взимам Христос. Във всичко, което говоря, вземам Христос. Имаме Христос. И Неговото присъствие около мен. Във всичко, което върша, имаме Христос. Говорихме за кръста при няколко дена. Говорихме за Божите обещания. Каква е връзката, скъпи приятели? Бог ни е обещал толкова много неща. С каква цел? За да преминем през това, което Той допуска в живота ни. Разбрахме, че Бог е този, който организира събитията в нашия живот. Така ли е? И че всичко се действа за доброто на тези, които обичат Бога и са призвани според Неговото намерение. Но имаме ли обещания в нашия живот, защото Бог ни е обещал много ясно, че няма да изпраща трудности и проблеми в нашия живот? Напротив, това обещава нещо. Аз искам да се спра на едно обещание, с което да останете през този ден, разсъждавайки върху важността на това да предаваме себе си на Исус. И нека Неговите думи да пребъдат в нас. Кое е това обещание? Исаия 43 глава от 1 до 3 стих. Казва се, а сега така казва Господ, Творецът ти Якове и Създателят ти Израил. Не бой се, защото аз те изкупих. Призовах те по име. Мой си ти. Когато минаваш през водите, с тебе ще бъда. И през реките, те не ще ти потопят. Когато ходиш през огъня, ти няма да се изгориш. И пламъкът не ще ти опаля. Защото аз съм Йова, твоят Бог, Святият Израил, твоят Спасител,
за твой откуп дадох Египет, за тебе Етиопия е сега. Стих 4. Понеже ти беше скъпоценен пред очите ми, аз те възлюбих, затова ще дам човек за тебе и племена за живота ти. 5 стих. Не бой се, защото аз съм с тебе. От изток ще доведа потомството ти, от запад ще те събера. Стих 6. Ще река на севера: върни и да юга не задържай. Доведи синовете ми отдалеч и дъщерите ми от земния край. Стих 7. Всички, които се наричат с моето име, които са твои за славата си, аз създадох всеки от тях. Да, аз го направих. И така, скъпи приятели, Бог те е създал за славата си. Прослави го и днес. Това ни се здраво за неговите обещания, когато Той ти прекарва през реките и през водите, че те няма да те потопят. Преексоване, когато те преминава, за да те изпита, да станеш злато, изпитано, пречистено през огън, то няма да те изкори. Скъпи приятели, милостив ли е Бог? И така тази сутрин нека да се помолим с няколко човека, с 2-3 човека, нека да поленичим и да помолим Бог да ни даде снимък свято и да ни помогне да държим неговото обещание здраво.